Добър вечер. Започва централната емисия новини на AgroTV. Аз съм Георги Коситасев. Започваме с новини от фонд Земеделие. Утвърдена е 3% годишна лихва по кредити за инвестиции в селското стопанство. Отпуска се 3,5 милиона лева за съфинансиране на застраховки на селскостопанска продукция и 11,3 милиона лева за финансиране на одобрени проекти по 4 инвестиционни схеми за малки и средни предприятия, както и за групи и организации на производители. 44 проекта по подмярка 7.2 за общински пътища минават на следващ етап. Следва и останалото от деня. Стопани се оплакват от закъсняла информация и неясноти по стратегическия план. До 2026 година няма да има промени в намаляването на парниковите емисии, заложени в Зеления пакт. И още, на санкции подлежат биоферми, в които се установят остатъци от неразрешени вещества. Националната информационна кампания относно стратегическия план за развитие на земеделието и селските райони в България за периода 2023-2027 година е закъсняла, коментират производители от Благоевград. Разказва ни стопанин, който срещаме там. Той отглежда около 100 декара овощни дървета и зеленчукови култури в района на Кюстендил. По думите му, наредбите за прилагане също ще закъснеят. Има такива детайли по процедурата, така да се израза, как точно да подходиш и по изчертаванията, това, че вече всеки ще получава на собствена поща информацията, по наблюдението има, по технически детайли, вече конкретно за всяка култура има такива, по биомерките има доста подробности, които те няма как да се конкретизират за конкретно нещо. Човек трябва да комплексно да получи информацията, да си анализира неговото стопанство, какво му помага. И тогава ще бъде правилно неговото решение, а това не остава чак толкова време, докато почнем да изчертаваме. Примерно давам, така на мен ми лично прави впечатление, това, че дават на пчеларите едни пари, които ще застанат до насажденията, там има определени изисквания за разстояние, за декари, които са в положителна посока и за, примерно, в нашия регион черешарите и за пчеларите. Но сега, когато човек не го знае това предварително, сега не му е пояснено, той няма да се концентрира на там, няма да търси това решение. Хубаво е да са написани, а в последствие и пояснени на хората. Проблема е при тези по-малките, които гонат от малкото, да мултиплицират ефекта и да се получи синергия между малкото и ефекта от субсидирането. Там е сложното и там е трудно да намериш баланса в мерките. Защото ще ви дам примерно един пример ми идва така. Културите всека година се минат от търсенето, предлагането на определена култура. Говоря за зеленчуците, не за овощията. Човек, ако се насочи в някакви зеленчуци, все пак трябва да планира сейдбообороти, пазари, а сега плануваш нещо за сейдбо за до година, в един момент решава, че до година или по-до година ще отпадне. Пак проблеми. Положително ми се видя това, което го вкараха за младите насъждения при овощията, което ако го вкарат в една група с другите трайните овощния, тогава може би, макар и с по-малка ставка за плащане, ще се получи едно добро начало. Дали ще във времето ще покажеш дали съм бил прав, и това ще бъде едно за добре за тези, които са по-малките. До 2026 година няма да има промени в поземленото законодателство, свързани с намаляването на парниковите емисии, заложени в Европейския зелен пакт. От 2026 година обаче страната ни трябва да представи национален план в тази посока. Параметрите на ниво Брюксел тепърва ще бъдат гласувани. Ето и подробности по темата. Самото законодателно предложение е разделено в две части, като първата част е за периода до 2026 година, в която не настъпват значителни промени спрямо сега действащото законодателство по отношение на земеползването. От 2026 година нататък обаче държавата членка ще има национална цел и ще трябва да предостави ясен план за постигането на тази цел. Как ще се определи целта за всяка една държава? Ще се вземат предвид емисиите от земеползването, промените в земеползването и в горското стопанство, като средна стойност
от 2020 година, 2021 и 2022 година. Тоест тези три години ще бъдат основата за намаляването на емисиите от въглероден диоксид в българското земеделие. Както споменах, от 2026 година всяка държава ще бъде задължена да отчита както поглъщането, така и отделянето на емисии на въглероден диоксид. По отношение на баланса между поглъщането и отделянето на емисии от въглероден диоксид, до 2030 година отделянето може да бъде по-голямо от поглъщането. Но от 2030 нататък балансът трябва да бъде в полза на задържането на поглъщането и на задържането на въглерод в почвите. На санкции подлежат онези биологични стопанства, в които се установят нередности, включително и наличие на остатъци от неразрешени вещества. Класификацията на несъответствията е описана в специален каталог от 133 страници, който е публикуван в Държавен вестник. Чуйте повече. Класификацията на несъответствията е направена в три нива, както е и по регламент. Сериозно, незначително, сериозно и критично несъответствие, като съответно в тях може да видите, че са взети предвид елементите от регламента, относно мерките, които е въвел оператора предпазни, относно неговия вътрешен контрол, това дали несъответствието засяга биологичния характер на продукта, евентуално системата му за проследяване, дали може да го локализира, ако имате такъв продукт, и дали може да бъде наложена забрана. Другото, което е при критичните несъответствия, е възможността за документална измама, умишлената употреба на забранени вещества или доказаната употреба на ГМО, което, знаете, в биологичното не е желателно. Каталога изглежда е групиране в 12 групи несъответствия. Те са конкретно разписани като документални, съответно за производствените правила. Имаме несъответствия по всички дейности, растениевъдство, животновъдство, пчеларство. Най-общия вид на каталога, който е публикуван в Държавен вестник, изглежда по този начин. Той наброява 133 страници. Наистина е много детайлен, много подробен. В него, освен че е формулирано несъответствието, е включено правно основание, съответно нивото на съответствие, срока, за който трябва да бъде коригирано, мерките, които трябва да вземе оператора и контролиращото лице, съответно към него. И така подробно и детайлно може да видите информацията, която включва той. Европейската комисия няма да отстъпи от целта си до 2030 година 25% от обработваемата площ да се обработва по биостандарти. Това става ясно от изказване на ръководството на Генералната дирекция за селско стопанство, направено по време на изложението за биопродукти в Нюрнберг. При дискусия за политическата подкрепа за развитието на пазара на биопродукти по време на криза, Елена Паничи от Генералната дирекция обясни, че 25% са достижими и са ясен сигнал за необходимостта от промяна на системите в земеделието. За да постигне тази цел, Европейската комисия е представила своя план за действие в сферата на биологичното селско стопанство. Той съдържа три основни елемента – ръст на консумацията, мерки за увеличаване на площите и поощряване на целите за устойчивост. Според Паничи, най-важният фактор е потреблението. Той е двигателят на промяната, а без него стопаните няма да имат необходимия стимул. През миналите две години е станало ясно колко е важно Европа да бъде по-независима от световните вериги за доставка, нарушени заради войната в Украина. Учени установяват, че държавите в Европейския съюз не показват големи амбиции да разширят биологичното си производство, за да достигнат поставеното от Брюксел цел. По начина, по който се работи в отделните страни, до 2030 година площите ще се разширят най-много до 15%, ако от комисията не предприемат мерки за стимулиране на потребление и за финансова подкрепа за стопаните. От Европейската организация за биоземеделие отправиха остра критика срещу ценовата политика на големите вериги, които не плащат достатъчно на биофермерите за техните продукти. Според браншовиците би трябвало да е обратното. За увеличаване на потреблението е необходимо делът на биохраните в служебните и училищните места за хранене да се вдигне до 25%. Два фактора застрашават тази годишната реколта в Украина. Голяма част от площите не може да бъде обработена, има и голям недостиг на торове. Прогнозите са за между 12 и 15 милиона тона пшеница и 15 до 17 милиона тона царевица.
На дискусия в Земеделското министерство в Киев, в която участваха представители на фермерски организации, заместник-министърът Тарас Висоцки изтъкна, че в момента липсата на торове е най-горещата тема за селското стопанство. Заради войната повечето украински фабрики са спрели производството, а тези, които все още работят, през миналата година са извадили на пазара 1 милион тона, спрямо над 5 милиона тона през 2021. Затова част от необходимото количество се покрива чрез внос, който през 2022 е нараснал до 4,5 милиона тона, след 1,5 милиона година по-рано. В резултат украинските фермери са закупили около 1,2 милиона тона, т.е. 30% по-малко. Това може да доведе до там добивите да паднат наполовина, предупреди Висоцки. Ведомството не е излязло със собствена прогноза за зърнената реколта, докато Министерството на икономиката я оценява на близо 50 милиона тона. Според фермерските организации, количеството ще достигне най-много 35-40 милиона тона. Тъй като Украина е един от водещите износители на зърно и маслодайни култури, недостигът на торове е най-важният проблем, който Земеделското министерство трябва да реши. От ведомството призовават международните партньори на Украина да помогнат на стопаните за пролетната сеитба. С началото на активния карнавален сезон в Кьон, Майнц, Бон и други градове по поречието на Рейн, дискусията за участието на коне в традиционните шествия отново се разгаря. Въведени са нови правила, които да предпазят животните от стрес, но според екоактивистите те не са достатъчни. Пъстрите шествия започнаха в кулминацията на 20 февруари, така наречения понеделник на розите. От край време в тях участват коне, както ездитни, така и затегляне на големите платформи с сатирични изображения. Нововъведените правила за по-хуманно отношение към животните тази година ще се съдействат за първи път, след като бяха обявени в началото на 2022 от правителството на провинция Северен Рейн, Вестфалия. Сега предписанията препоръчват конете да са в началото или в края на шествието и да не се движат пред или зад музиката. Музикален състав. Те не бива да бъдат яздени по-дълго от 8 часа, а след 4 часа им се полага задължителна почивка. Ще има и допинг контроли. В Кьолн, Дюселдорф има и по-строги правила за ездачите. За тях важи забрана за употреба на алкохол, цигари и мобилни телефони. Всеки трябва да докаже, че е достатъчно опитен и не бива да е много тежък, като теглото му трябва да е под 15% от това на коня. Едно животно тежи средно 420 кг, така че средният ездач не би трябвало да тежи повече от 63 кг. Състоянието на конете, ездачите и теглените фургони ще бъде проверявано от лекари, ветеринари и технически експерти. Природозащитниците смятат, че тези правила не са достатъчни. Активистите изтъкват, че шествията са голям стрес за конете и затова призовават участниците да се откажат от тях. Подобна практика съществува от няколко години в Бон, бившата столица на Западна Германия. Официалното облекло на градоначалниците в Англия се състои от червена роба, черни обувки и златиста огърлица с герба на населеното място. Всички тези атрибути притежава и Патрик, кметът на селцето Кокингтън в графство Девън. Единствената разлика е, че Патрик не е човек, а пони. Със своя благ нрав, Патрик е любимец на туристите, децата и хората с увреждания, които идват отблизо и далеч, за да му се порадват. Носи името на ирландския светец, защото е роден на 17 март. През лятото на 2022 в Кокингтън, един от жителите подхвърля идеята Патрик да застане на мястото на наскоро починалия кмет. Ражда се инициатива, която събира 220 подписа в подкрепа на куриозното предложение. Така понито е назначено за градоначалник на официална церемония, на която присъства дори местният депутат от Камарата на общините. Едно от задълженията му е да открива нови сгради, детски градини и други обекти. Патрик не прерязва лентата, а я прегризва. Останалите решения се вземат от неговия заместник, който заема малък кабинет в сградата на общината. Това беше всичко от централната емисия новини. Напомняме ви да изпращате видеа и снимки от стопанствата си и да подавате сигнали за нередности. Можете да го направите от опцията на нашия сайт. От 10 дни ще разберете какво време ни очаква. Не пропускайте публицистиката ни. Така се разделяме. Приятна вечер!